Здравейте! Днес ще ви покажа един аристократичен имот, който никога не е излизал в продажба. Сградата буквално се намира отсреща. Айде да я видим. Вече сме и пред входа на самия апартамент. Искам да обърнете внимание на общите части. Колко добре са поддържани, навсякъде сменена дограма, че даже си имаме и асансьор. Нищо сме на първия етаж на партер. Айде да видим и самия апартамент. Апартамент е с площ от 92 квадратни метра по документи, иначе по замерване 96. Обръщам внимание, нямате общи части, няма тераси, чиста жилищна площ. Нека да видим и холата. Просторен, слънчев, има даже оригинална опера. А пък явно старите собственици са били почитатели на книгите. Рядко се виждат такива библиотеки. Холът има израз към тераса, изложението е изток. Нека да видим и първата спалня. Отново с хубави размери. Вижте колко голям 4-крилен гардероб, двойно легло. Изобщо обзаведена е в стил уютът на баба. По принцип, зад мен има и вътрешен двор, където имате свободно паркиране. На път към втората спалня ще видите и банята, много модерна, преди около 40 години. А пък това ви е втората спалня. Чуйте само колко е тихо. Нищо, че се намираме на първа линия на Черни връх, а пък дограмата сигурно не е сменена от поне 10 години. Обръщам внимание на настилките, навсякъде имате хубав дъбов паркет, който при желание може да го реновирате. Айде да видим и последното помещение. Тук пък ви е санитарния възел. И това ви е кухнята. Апартамента, както сами виждате, си е за основен ремонт, но това пък ви дава много опции. Тук важното да се отбележи, че имате само един трегер в коридора. Навсякъде стените не са носещи, може да ги бутате и може да правите всякакви преустройства. Примерно 3 спални, 2 спални кабинети и така нататък. Тук имате още една тераса. Изложението е чист запад. Отново подсказка къде се намираме. Към апартаментът имате и голямо мазе. Цената е 415 000 евро и ако имате интерес към имота и искате да го видите на живо, оставете ми коментар на лично съобщение. Чао и до нови срещи!